И връщаме се, драги зрители. Връщаме се откъдето започнахме и някой не ми помага, както виждате. Вижте, аз го бия, а той ми пуска орелчета. Какви мрежички. Опа. Как ти поскачам по някой време? Опа. Не можа да ме оцели. Роботът. Днес става... Не мога да се отвиждам. Опа, 20 драги за тебе. Събудите. Кога го махнахме цялата кръв, бе? И от много време. Как от много време няма и една минута, бе? От 40 секунди губим, бе, мире. 40? Почти една минута. Почти, но не. Добре да се разделим, ме ми стана пълна кутийка. Мри, бе, гадино. Ти колко си качил, бе? 3. Да, бе, аз качвам много бавно левел, бе. Ай се разделим, аз съм припознат, ти си някъде другаде. Аз ще бивам войници. Те са много лесни. Той наричам драгила. По-удовлетворително. Значи колко бежанци няма там. И вижте, сега ще си поиграем на една игричка с тези нещастни си ме бият. Бам! И гледайте сега. Бум, едно унищожение. И избегичихте. Шава избия в Кадилак. Уу! Той ще ма пръсни като солета, бе, мире. Крадливия за батко ще му викам от тук, защото ми кради зъбите си. Това идва някаква креситори да ти пъхне бокса. Защо? Амире, вари да убиш боса, бе! Ами те дойдоха. Мен ме убиха. А, боса? Ми да, че го убият, аз ти казвам да идваш, ама ти. И да не се... Ми, сега ти казах да дойдеш при мен, ама ти ма заряза. Както винаги, айтемите са ми щупени. Убийте го що? Нещо тук. Аз бях недалеко. Нещо ми е щупено. Покани някакъв канабис. Тъпата маска 20 тако да я поправиш бати с моторното. Защото не ми дава нищо. Чакай, този Блак дявол. О, тук може да беги. Епши. Българин си. Пиши Бляк дявол. Виж на български го пиши. Виж ти как се бъга тук. Аз му пиша той, какво прави нищо. Снимаме, как не аз снимаме. Тук е ни играча в група. Как ще не, бе, годи, бе. Стой, бе. Вече бил член моето момче. Аре, стой на място, бе. Пак. Проверка ти кари, бе. Аре, защо толкова строго се качва на магиостите 27 лева? Някакъв пипи. Няма да ме хванеш. Това си ти, бе, умен. Не. Ама този гъс тук, ела да ми помогнеш, бе. Аз не мога ги убият, те си идват 1000 и ме бият. Ти си байченцето бяло, цял ден си играло. Близката сърничка, приемна горичка. Да, аз горям.
Теглих го там. Бам! И го разбих направо. Вярвах как оцелих със светкавицата, бе, мире. Трима са. А, не. Да, трима са. Кой трима, бе? Стражи, както им викаш. Я стражи. Ти са двама! Айде, отивай някъде. Киресва тук. Аре, киресва, бе, човек. Не са кире, ела да го ви. Не, киресва, айде, киресва. Чакай, сега ще виж какво ще направя. И там... О, и двамата ги цепнах. Моята рицарка 12 левата смаза. Къде да го напиша? Хуа. Добре, в продължение на 2 епизода не мога кача един тъп левел. 12 лева да бристия. Една мъчейка. И сега... като ста... А? Аз мисля, че това не е забавно да... Амире, аз мисля, че това не е забавно да качваме левел. Мисля, че не е забавно да качваме левел. Еми, дирам да спрем епизода, докато аз кача или да знам. Еми, не знам, тук и не е забавно, да знам. Кой? Защо ще ходим там? Пребих боса, сами ми дай толкова много лево. И колко експи ми трябва? Я да видим. О, 3000. Знаеш ли някаква мисия с 3000? Те ми дадат по 100 експи на мен. Тя тролове там, както им викат. О, видя как бих. И ми ще спрем да снимаме. Тото клипа и сега ще свърши. Ти къде си, бе? Къде? Гледайте се, ако ще направя. Това е много яка техника, сам дето ме заобиколява от всички страни. Обидите ме... Не, няма да набият, бе. Чути се. Аре, не мога да се освободя. И добре, това е края на клипа. Довиждане.